Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Инженер Пенчо Кирванов е новият заместник кмет по устройство на територията в община Добрич. Той е единственото ново попълнение в екипа на кмета Йордан Йорданов, който го представи официално днес. Казвам се Пенчо Кирванов, на 45 години съм, женен с две деца. Средно специално образование, техникум по строителство, специалност архитектура и строителство. Висше образование, университет по архитектура, строителство и геодезия, град София, със специалност строителство на сгради и съоръжения, направление конструкции и организация управление на строителството. В цялата практика съм работил в сферата на строителството и по-точно в частта на инвестиционните проекти. Аз съм проектант-конструктор с пълна проектантска правоспособност. Участвал съм в изграждането и проектирането на много жилищни административни сгради, сгради с селскостопанско и промишлено предназначение. Края на 2012 година, началото на 2013 година, след конкурс, станах началник на регионален отдел за национален строителен контрол с териториален обхват област Добрич. Изключително тежка структура с много рестриктивни функции. Там освен контрол по строителството, премахване на незаконни строежи в цялата област, се осъществяваше и контрол на общините по отношение на вменените им задължения по Закон за устройство на територията и Закон за устройство на Черноморското крайбрежие. Оттам имам доста добър поглед върху работата на общината. Като цяло това е, което мога да кажа за себе си. Мога да кажа доста неща, които са по отношение на квалификацията ми като строителен инженер-конструктор, но мисля, че не са предмет на настоящата пресконференция. Причиняване на смърт по непредпазливост е основната версия на прокуратурата в генерал Тошево за смъртта на момченцето от Кардам. 9-годишното дете е отровено с газ фосфин, който при вдишване води до смърт за време от 30 до 60 минути, съобщи наблюдаващия прокурор Йордан Качанева на брифинг Добрич днес. Детето почина в края на октомври, а две от сестрите му бяха настанени в болница с симптоми на отравяне. Готови са три от експертизите, които сочат и конкретния причинител. Според вещите лица, всички симптоми на пострадалите деца, в това число и на починалото момче, са симптомите на отравяне с фосфин. Периодът на излагане на починалото момче на токсично въздействие на газа и неговата концентрация в конкретния случай са надхвърлили значително тежестта на ефектите, които са описани в специализираната литература. Според научните данни, достатъчно е излагане от порядъка на само от 30 до 60 минути, за да настъпи смърт. Сред иззетите веществени доказателства са именно овални топчета, съдържащи отровния химикал. Според прокуратурата, те са сложени в стената непосредствено преди фаталната вечер на 28 октомври. Близките на детето признават, че са ги използвали срещу гризачи, но поне от година без инциденти. Бях задържан за 24 часа, 34 часа ме държаха. Не знам, нямаме думи, госпожо. Защо? В ареста, обвинението върху мен е, че аз съм отровил детето. Като има при условия от една годинка, при мене провървя, при мене проходи, при мене проговори. И при условия, че у едно помещение спим всичките. Готов съм си понасел наказанията, както искате да го прецени. Дали ще ми даде 5, дали 10, дали 20 или 50, аз детето си няма да върна. Документите от токсикологичната клиника във Варна още не са постъпили в прокуратурата. Няма яснота и каква диагноза са поставили спешните медици при двете си посещения в дома на пострадалите. Ние документи не видяхме, госпожо. Аз втори документ не видях, въобще не съм видяла. Ако бяха едни стабилни доктори тук, щяха да го вземат. В Добрич, ако не ставаше, във Варна можеше да му промие коремчето, нямаше да си отиде детето. Наблюдаващият прокурор заяви, че са необходими още експертизи. Аз също наблюдавам, че има доста разминавания, предвид на това, че разполагаме със свидетелските показания на голям брой хора. В момента няма да ги коментирам, докато не анализираме информацията и да стигнем до извод, кое е точно това, което се е случило, какви са обстоятелствата. В хода на разследването са събрани множество доказателства, извършени са и експертизи, но те не са достатъчни, за да се повдигне обвинение. С театрална постановка по разказа Белите рози на Йордан Йовков, шестокласници от Средно училище Светин Климент Охридски отбелязаха 139 години от рождението на писателя. Малките актьори от клуб «Знаете ли български език» се превъплатиха в ролите на Йовковите герои с помощта на автентичните костюми и оръжие,
предоставени от Историческия музей в Добрич и клуб Традиция. Заедно с тях искаме да ви поднесем бели рози от Йордан Йовков, бели рози за Йордан Йовков. Но ето до ореха се показа Гергилан. Засмя се и загърмя с дебелия си глас. Той накъса рози, направи голяма китка и я спусна на учителката. Нашата идея този път беше не само да отбележим годишнината от рождението на Йовков, в случая 139 годишнината, но да се поклоним и пред загиналите български войници, тъй като знаете, на 27 ноември ще отбелязваме една черна дата в българската история, 100 години от Ньойския договор, в резултат на който Южна Добруджа, заедно с други български територии, откъсната от родината за десетилетия наред. И искахме да положим бели рози не само в нозете на Йовков, но и в нозете на хилядите загинали български войници, не само по време на Първата световна война, защото знаем всички, че българският войник неустрашим, смел, за когото Йовков е писал стотици страници, не е губил битка, но българските политици са загубили много войни. Как се чувстваше в тази роля? Ами малко странно, защото е любовна... Любовен триъгълник и е малко странно, когато трябва да гледаш какво правят другите и когато си войник. Какво научите за себе си в този разказ? Преди това беше ли го чел? Не, не го бях чел. И сега разбрах, че офицера се е наричал подпоручик. Оръжието е на музея. Благодарим на колегите от фонд Нова история, на Живко Марков, фондовика, който съвсем прецизно подбра според чина на офицера, според това какъв е войника, да бъде облечен както е по устав, да бъде въоръжен по устав. Благодарим и на клуб Традиция и най-вече на доктор Добрев, които също ни помогнаха с униформите. Коя е любимата ти част от този разказ, който разиграхме? Когато героите гледат нагоре и пускат розите. Защо? Някак си вълнуващо е. Най-много ми хареса как учителката и офицерът се сбогуват и въпреки, че в принцип няма магия, но ако вникнем малко повече и ще усетим. Два филма, свързани с Първата световна война, ще бъдат прожектирани днес от 18 часа в кино и карт с ход свободен. Те са част от документалната поредица «Помни войната» 1915-1918 година. Продуцент на продукцията е информационният център на Министерството на отбраната в копродукция с Националния военно-исторически музей. Леринската операция и Каймак Чалан с режисьор и сценарист Мария Цветкова разказва за себеотрицанието и храбростта на българските офицери и войници. През август 1916 година Първа българска армия настъпва срещу съглашенските войски към Лерин и Островското езеро, за да извоюва свобода за поробените българи в Егейска Македония и след яростни боеве достига непристъпните чегански върхове. След прекратяването на настъплението, 11-ти пехотен сливенски полк започва кървавата битка на връх Каймак Чалан със сръбските дивизии и пише едни от най-славните страници от военната история на България. Следващият филм, Тутраканската епопея, с режисьор Мария Цветкова и сценарист Радослав Симеонов, пресъздава събитията, свързани с една от най-внушителните победи на българското оръжие по време на Първата световна война. Само за 33 часа Тутраканската крепост, считана за непревземаема и наричана гордо от румънското командване Вердюн на Балканите, капитулира пред самоотвержения штурм на българския войник. Това е вълнуващ киноразказ за героизма и трагизма, за паметта и историята, която трябва да помним. Това беше всичко от нас. Останете с програмата на телевизия Добрич.
Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор. Служба по трудова медицина Viva Phoenix. Професионално здраве и безопасност на работното място. Оценка на риска в помощ на служителите и работодателя. Анализ на здравословното състояние на служителите. Обучение по безопасност при работа. Висококачествени услуги, промотиращи здравословни и безопасни условия на труд. Град Добрич, улица България, номер 5. Телефон за контакт 058 602 028.